Много музика, танци и добро настроение Лесичово отбеляза своя празник. Събитието започна с откриването на изложба на двама от жителите на село Памидово, Верка и Кевин Уилямсън. Много по-добре е да живееш на село, особено когато е близо до голям град. И можеш, когато поискаш да бъдеш в града, а в същото време повече от живота си да прекарваш на спокойствие, на чист въздух сред природа. Аз расвам Памидово, много тихо, много добри. Поздрав към всички присъстващи отправи кметът на община Лесичово, инженер Сериожа Лазаров. И всички ние се стараем да направим селото все по-добро за живот. Да поздравим и хората, които всеки ден се влюбват в Лесичово и често дошли за първи път, остават тук завинаги. Това ни показва, че като община сме на прав път. Тази година домакините бяха подготвили специални награди, с които да изразят признателността и благодарността си към всички участвали в борбата с огромния пожар, който изпепели над 1400 декара горски площи в района. За мен това е едно голямо признание към колегите огнеборци, които участваха в гасенето на пожара, който стана тук. Това е една висока оценка за техния професионализъм и за тяхното себеотрицание и желание да погасат пожара. По традиция на празника бяха наградени най-малкият и най-възрастният жител на селото, както и най-младото семейство в общината.